Пъженик на Берое, който да е доволен от селекционната политика на Берое. Не говорим тук за някаква конкретна сделка, за човек, който конкретно е привлечен. Себастиан Вия. Аут. Някак първи отбор успява да функционира, но цялостно клуба не работи. Причините са различни. В Пазаджик проблемът е съвсем по-различен. Себастиан Вия. Всички точни удари на Славия са на Тони Тасев. Само един спасен от Ачиари. Ачинели дори. Ачиари е треньора. Себастиан Вия. Напредва Себастиан Вия. Показва и добра физическа подготовка, за да спринтира така в 76-та минута. Възможно за Вини Триболе и изчистване на Вуцов. На атаката Себастиан Вия. Със сигурност по-свободна роля. Себастиан Вия опитва се да премине между трима играчи. Грешка сега на Текпете и Себастиан Вия напредва сам. Между трима обаче Вия показва завидно самочувствие, владейки топката. Ще получи ли достатъчно помощ всъщност от своите съотборници? Себастиан Вия е преминал и от дясно между двама. Навлиза в наказателното поле. Стреля Себастиан Вия точно изпълнение, което завършва обаче нарушение срещу колумбиеца. Нерви между играчите на Лудогорец и тези на Берое. И още един жълт картон, който да подейства като успокоително за футболисти на двата отбора. Хавиер Естебан Силго и Себастиан Вия. За топката сигнал на Георги Гинчев. Себастиан Вия стреля в далечния гол на вратата на Серджио Пат. Преодолява Сон и веднага поглежда напред. Пас сега. Дали не беше положение на засада футболист на Берое? Влагото става ниско долу до този момент. И последваха добри моменти за ЦСКА, не само като резултат и чисто игрово. Тима в няколко поредни матча се представяше достатъчно добре, за да печели точки. Отново с намеса в защита не позволи на Уерик да продължи пробива си. Проблеми с Юрген Мата, играта обаче продължава. Себастиан Вия може да завършва. Себастиан Вия. Густаво Босато излезе. Дали Босато или бранител в червено блокира и стрела на Вия? Юга категоричен във въздуха. Вини Триболе не успява в тази ситуация да отиграе. Дълго подаване към Себастиан Вия, който получава жълт картон за нарушението, което извърши срещу Християн Петров. Отигра с глава Християн Петров. Себастиан Вия посегна опасност бутоните. Себастиан Вия сега с възможност. Цветомир Панов срещу него. Центриране на Себастиан Вия. Никакви проблеми за Иван Дюгеров, който лови топката. Първа проверява позицията на Себастиан Вия и дали всичко е точно около това, както е овладя топката. Дуспата обаче е потвърдена, а Вия може да даде аванс на Берое в резултата и това се случва. 12-та минута на двубоя. Берое повежда на Черно море. Голмайстор с дебютно попадение Себастиан Вия, който отпразнува гола си по интересен начин. Самият той обаче сподели за цялата любов, която има към музиката и това, че ако не е бил станал професионален футболист, то със сигурност е щял да се занимава с музика. Себастиан Вия обаче, футболист на Берое към момента, Себастиан Вия, който дори в един определен момент от сблъсъка с ЦСКА бе с капитанската лента, сега дава много поводи за радост на всички привърженици на стадиона в Стара Загора. Отнете топка в центъра на терена, именно от краката на Цветомир Панов. Трима на двама, ситуация за Берое. Себастиан Вия комбинира вляво от себе си и стрел, който попада право в ръцете. Имайки предвид спиранията на играта, имайки предвид контузиите, които получиха двама състезатели на Берое, резонно. Сега Себастиан Вия стреля, не най-добрата намеса от страна на Иван Дилгеров. Засада в крайна сметка на състезателя на Берое. Авантаж от главния арбитър. Нямаше шансове за Илиев да играе с топката, обаче струва ми се, повторението ни убеждава,
че бившият състезател на Бока Хуниорс. Още един жълт картон. Той от струва ми се отива на сметката на Себастиан Вия. Два сблъсъка, които могат да отговорят на доста въпроси. Себастиан Вия сега срещу Живко Атанасов. Разполага се с повече скорост. Себастиан Вия сега се опитва да комбинира с отборник. Възможно за трети гол за Берое.